Здравейте, ние ще направим едно ревю. Да кажа, защото аз няма да мога да снимам. Ще снима той, но и аз ще говоря. И ще се чуваме и двамата ще играем Лига, Микроволт, Майнкрафт, но аз може да сваля и спор. Спор, не знам дали го знаете. Ако не ми лагва, ще снимам на него. Мисля да почвам поредица. Така. Той е тук в момента. Кажи здраве. Здравей. И така. Може също така и да играем много неща. Да, на ФС, не знам, аз може да играя на ФС Underground 2, ще пробвам ако не ми лагва, защото по време на лигата ми лагва. И когато говорим двамата, ще снимаме и дано да ви харесва, дано да ви харесват клиповете, които правим. Да, от днес започваме. Вчера качихме ревюто, там какво да снимаме. Ако искате го гледайте, не знам, пишете в коментарите какво искате да гледам, да снимам, на какво искате да снимем, но да не са някакви хипер големи игри, защото компютрите не са чак толкова най-силните. Наскоро може да си вземам компютър и затова, че когато го взема, ще снимам и на по-силни игри. И мислим да ставаме геймъри, да продължим да снимаме. Напишете в коментарите, ако ви харесват клиповете, да знаем дали да продължаваме. Коментирайте, лайквайте и тем подобни. Ето ни го YouTube профила. Ето го първия ни клип, който качихме. Сега ще качим и този. И до скоро. Днес вечерта ще снимаме още един клип. И до скоро. Чао!